Здравейте! А, казвам се Стефан и ще споделят своята до някъде щастлив, до някъде горчив опит в създаването на първият ми студентски филм, късометражен. А, ако някои от нас, които се бяхме заели със създаването му, знаехме каква ще бъде съдбата му в последствие нали, при завършването му, едва ли въобще можеше да повярва. Значи малко предистория. А, това съм аз, дете на нещастливи социализъм. Как се личи от тази снимка? Важен в период, началото на 80-те, важен период в, от моя живот, момент, който аз съм създал своята визуална култура с нещата, които съм гледал по телевизията. За моя голямо щастие, родителите ми взимаха от детската градина и ме водеха на, на, филми. Това беше нали, непосилно не за, за, други хора по това време, защото общото, се караха нали, от управата на самата детска градина. Но факт е, че, че гледах много филми, където можех и самата може би така се насажда идеята и в един момент да почна да правя и аз такива. 90-те години с моята, това е моята сестра, ето дете на Грънч се личи по, по ризата особено тук. Момент в който с моите приятели, с които, които израствахме. Започваме да снимаме с най-проста елементарна ВХСЦ камера, такива гегове, не ли, неща, които са ни останали за да спомен тогава, които така, може би са първите режисьорски стъпки, които съм поел тогава, макар и в, в такъв миниатюрен, в миниатюрен мащаб. Дойде момента, когато станах на 19, когато трябваше. Не съм аз нито един от двамата случая тук. Когато трябваше да кандидатствам за университет, това беше. Моят избор беше нов български. А, общо взето, като всички... Мои, нали, хората от моето обкръжение тогава, самата... Нали, идея беше да влезеш в университета, да учиш економическа специалност, да завършиш, защото, нали, влизайки трудно, нали, няма да излезеш с диплома. Съответно да отидеш да работиш във фирма, в фирма, в, в, някой офис, да ходиш с работа и така нататък. И това ми струваше логично на 19. А, никой не съм си представял, че мога да занимавам се с кино професионално. Тоест, това винаги е било а, нали, някаква, някаква, мечта, която съм си казал, да, нали, в свободното си време ще, а, ще, правя тези неща. За съжаление, обаче, нещата май се развиха по друг начин. А, или за щастие, зависи кого питате. Моите родители са малко на по-друго мнение. А, Та, влязах, това беше администрация управление тогава, учих нали, в началото и ми беше крайно безинтересно. Налагаше се да, отива, да отида, да в библиотеката няколко пъти, която общо изглежда нали, по такъв романтичен начин. И а, там не отивах при рафтовете с менеджмент и така нататък, отивах нали, при литературата и четях. И реших вече на на втората година, че като завърши тази специалност, която беше вече публична администрация, ще уча кино пак в Новгородския университет, защото магистратурата просто го. А, в смисъл много лесно, нали, трансформация без а, изпити и така нататък. А, до тук бях свикнал с. А, не, че правя реклама на университета, да е смисъл на мръзвалите погрешно, просто, просто обичам където ми е комфортно там да бъда. А, съответно, а, започнах, а, записах. Значи имаше интересно момен, в който, когато записах първата специалност, майка ми като човек повече на науките каза, нали, браво, нали, много добре, правилен избор, баща ми повече като човек на изкуството каза, сега все си мислих, че можеше да учи нещо друго. Когато им казах, че възнамерявам да уча, нали, след това като магистър кинорежисура, майка ми беше глупости. Баща ми пък беше от друга страна, нали, отново каза нещо от рода на, абе, сега за какво ти е точно това? Нали? То е етап от живота ти. Как ти иде? А, да иде? момента, в който а, а, нали, ходих на лекции с такъв ентусиазъм, който аз просто съм си представил, че е възможно. Четири години преди това ходих на лекции, ми беше пълна скука. И, а, не, не винаги пълна скука, да, но общо взето с едни сухи такива администратори ти говорят някакви неща и аз през цялото време не мога да разбера какво Аджиба правя в тези лекции. А, та, та започна хода, нали, с, с моите колеги бяха малко, малко хора и и попивах тази информация, която аз казвам, че вече бях проучел, но пак беше щастлив, бях щастлив, че нали, съм в такова обкръжение. Дойде момента е да снимаме. Нали, учиш, учиш, учиш и снимаш нещо. Нали, това е като да се разбере какво си, каква, каква информация си събрал и съответно нали, как може да я възпроизведеш. Тогава се появи а, а, Сергей Комицки, режисьорът, а, който е добър приятел на баща ми, както и на мен, който. А, а, така прие много при сърце идеята да бъде като, като мой наставник и духовен водач в един смисъл, а, свързан с, с киното. Той е автор на първия български частен филм след 89-та година Куршим за раята. Той самия дойде един ден и каза, ето, виж тези два разказа, си избереш някой от тях и да заснемеш късометражен филм. Аз избрах един от тях, това е разказа Колю, на Колю Николов, момчето се казва, писане около 70-те години. А, и а, казах, добре, ще направим това. А, започнахме, в филма има а, трима, трима, актьори. А, не, това, е, това ще дадем по-малко по-късно. Има трима актьори, а, но също първото беше да се намери място. Значи действо се развива в разказа, съответно е после във филма, а, на междуградски път, където, а, понеже разказа е писана на СРБСТ, значи има вада, тече вода, и шофьорът Пука гума, която после вътреща гума трябва да липи да провери дали е спукана, което в момента нали, го няма в, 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 нашия, в модерната епоха този момент. Та, а, такова място не може да се намери и аз започна да обикарам всички места около София, които може да стигне нали, в прилично време с кола, да намериме да, да снимаме. А, истината е, че. Това място съм го подминал. Това е по пътя за Брезник между две села, никому неизвестни Сопица и Слаковци. И на връщане, т.е. аз съм тишъл на посока, значи напред, значи на връщане, мястото, понеже няма по-хубав кадър това съжаление, се намира долу в дясно, значи това е река и има много живописни дървета там, което нали, беше още по-прекрасно, защото имаше така, има живот, нали, не е някаква вада просто. Тъд, избрахме място, така, тримата герои, а, значи, За голямо мое щастие, нали, господин Комицки помогна да намериме тези, тези трима прекрасни хора. Първо място Стоян Алексеев, нали, небезизвестен известен актьор. А, Валерия Кардашевска, която се вижда дъното в Ляво, а, и а, младият Тони Банчев. А, всичките тези са свързани с господин Комицки. Така той, той каза, какво ще каже за тези. Видяхме се, говорихме и така нататък. Абсолютно сиористична беше среща ми с. Стоян Алексиев, защото той е човек, нали, който, актьор, който съм гледал нали, в, всякакви филми, май в театър съм го гледал тогава и винаги съм се възхищавал. И, а, няма забравя среща ни беше на, а, на Иван Вазов а, на театъра горе на, на балкона, където в едно кафе, където си говорихме и показахме нали, сценария. И той започна да разсъждава, в смисъл, взе при сърце въобще цялата работа и започна да дава идеи за героя, дава а, нали, предложения въобще за някои развитие на, на, сценария и така нататък, което а, мен лично много му чуди. Аз така гледа за хуасното, докато той нали, каже, тук защо да не е така, защо да не е така? И аз вика, да, да, нали, okay. окей, няма, абсолютно няма да спора с тебе. А, а, Валерия Кардашевска, а, много добра актриса също, значи във филма съжаление тя няма, няма, да говори реплики, но в смисъл такава е героинята, не че нещо умишлено съм искал да направя и младият тогава Тони Банчев. Това цялото нещо се развива 2007 година. А, така, има още двама героя в филма, които се виждат на тази снимка. А, това е колата, Шкодата, която беше любезно предоставена от а, а, бащата на мои приятели. Тогава се още креташе тази кола, сега вече не е съм така. А, и крава, която се вижда с гърба на момчето. Така, намирането на крадата беше само по себе си голямо приключение, защото а, трябваше да намерим в едно от тези близките села, които споменах преди това. Отиваме ние, значи, това е вече септември месец развива действието, отиваме ние с господин Ковицки събота сутрин си представете, айде преди обяд да е било в едното село и топ няма хора, нали, там по улиците, така да кажеш, и къде отиваме, разбира се, в кръчмата. Значи в кръчмата вече хората така бяха заграли с четвърта-пета играеха карти, а, uh, при което ние влизаме и такива смивки. Мили хора, трябва ни крава за филм, при което ще ни изгледаха. Ме, такава ве, мисля, какви сте вие въобще тук? Uh, Никой от тях, разбира се, въобще не искаше да дава каквото и да било. Накрая е те един му ай, айде, кажи, че имаш крава такова. Ние му казваме, аз отвън се разбереме, ще платиме колко искаш, 30 лева на ден. Той е склони човек. Казва обаче, трябва да питаме бабата. Викам ми, добре. Отиваме при бабата. А, и той нали виза и, бабо, бе, тези тук искат да снимат кравата. И, тя, а, не, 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 ма си платят, бе. Е, добре сте дошли, айде. 30 лева на ден. та, това е кравата Бени. А, та, дойде момента, така, включи се и е оператора, който е фотограф Георги Шушков, той също даде идеи за сценария и вече се сформирахме така, нали, един съвсем семпъл екип от няколко човека. Още двама колеги има там, които им помагаха с чисто физически работи, мъкнете и така нататък. А, също се върна предишния слайд. А, дойде момента да снимаме. Това е представете си средата на октомври вече. А, ужасно време и двата дни. Една събота и е неделя, никой няма да ги забравя. Така, извинявам се. Така, значи това е снимка от първия ден. Ужасно време, а, дъжд, вятър, въобще не си личи. Като, ако видите филма, ще видите, че да, имало е нещо, но студ. Имахме крана, това е снимката от крана, който е нали, с някаква електроника, която командваш. Тя от дъжда почва да отказва. Той дава наляво, тя надясно. И въобще една такава работа. И значи, представете си, въобще какъв ужас, защото аз за първи път нали, имах план, имах нали, разкадровка, имах както си трябва, обаче това е все пак първи път. И си справяш с лице в лице стоя на в който е човек, който иска от тебе нали, иска конкретни неща. И аз бях така в една позиция, която нали, нямаше измъкване, затова трябваше зъби, нали, да се стиснат и да се работи. А, по план трябваше да заснема около 160 кадра за целия филм. А, първия ден заснехме 10 кадра. А, останалите 150, а следващия си казах, че предполагам, че трябва много да бързам нали, на следващия ден, а, който, всъщност, а, който, всъщност, е този. Това е втория ден, който а, предишно не е само да кажа, че беше рожден ден на момчето, което не беше случайно според мене. това е втория ден, слънчево, както виждате, прекрасно време, около 0 градуса беше с вятъра взети заедно. Фото беше вчера общо взето, с слънце обаче. Ужасно време, значи от, отиваме и аз виждам, че просто нямаме, а, а, смисъл нямаме никакво време за нищо, защото това е октомври месец, за занита му прави е така, нали, а, до 5 часа от осветление горе-долу, а ние сме все пак, няма екип, няма такова, ние сме аз, оператора, нали, а, двама мои колеги с статив просто и това е една камера, най-семплата камера и това е нищо повече. Uh, при което започваме да снимаме. Аз виждам, че въобще нямаме време за въобще за каквото и да Скъсяват се кадрите на половина. Uh, има, даже има една сцена, която е заснета в един кадър, uh, т.е. В, в една крупност и в един дубо. Просто аз го видях. То, е, това е даже мисля, че това е просто сцена. Тя се получи и казах, окей, продължаваме нататък. И те такива, ама, абе, тук трябва, нали, близки. Викам, да, бе, ще трябва малко по-нататък, ако не остане време. А, това разбира се в един момент може би Стоян на леко го разочарова, защото и нали, все пак искаше да иска да уверен като всеки актьор, нали, иска да, да, е абсолютно сигурен, че е дал нали, максимум от себе си в момента, което отново говори за него професионализъм в някакъв си студентски филм, в смисъл нищо особено. Нали. Та той в един момент се беше нещо, може би се доса. Аз му казах, че а, нали, ще направиш какво да стане окей. Okay. Продължихме да снимаме. Както и да, на края на деня беше а, всички бяха такива посърнали. Дали спомням, че се прибираме към София и е, въпрос ни с Сергей Комиски, в която ми казва, еми, сега ще видим какво ще спасяваме в монтажа, каквото такова. Което със сигурност ми повлява още по-зле, защото така и така бях съкрушен от цялата работа, че, че, съ, че се провалива. Нали? Та да момента започваме да нали, филма от тук от там. За мое голямо щастие в началото на 2008 започва да работя в тогава съвсем случайно, че се обява в Беге, което нали, никой не вярваше в едно от най-добри студия за видео и аудио постпродукция, където а, нали, хора така помогнаха, дадаха музика, даваха нали, направиха саунд нали, дизайн, записваме гласовете и хора, които занимаваха с видео и направиха, нали, що е възможно, използваема нали, картината от към и така нататък. Което бях голям късметлий, иначе според мен филма въобще нямаше да бъде това, което е сега. Та а, а, филмът го сгубихме и а, дебютира пред широка публика. На тук на студентския фестивал на Обърския университет, който беше декември същата година, 2008, който беше за първа година беше в кино Одеона, не беше тук в фалата, което мен допълнително ме сконфузи, защото нали, бях свикнал с нещо и сега, ама няма да е там. И аз още повече се притесних. Общо взето а, там нали, фестивалите са около 4-5 часа, нали, гледаш всякакви неща, нещо ти е интересно и този моят филм беше някъде на края. Нали, не в филма, моят филм, филма, който направихме. Бе, беше някъде на края в програмата, аз тогава вече бях Четири цвята сме нали, докато дойде. А, защото, по принцип, нали, студентската публика не тя е безкомпромисна. смисъл, тя директно, каквото не, каквото не му харесва, директно се смее. Нали даже се подиграва и така натък. И преди това имаше филми, които май не се бяха получили и те реагираха. И аз съответно знаех, че надали така и при нас се получи това. За щастие те реагираха много бурно и гласуваха и филма спечели тогава първа награда на, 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 на фестивал от гласовете. На следващото година, 2009 в... А, на София Филм Фест има Джеймисън, нали, който е нали, там официалния. Има такъв онлайн конкурс, който ври паралелно с фестивала, където пак гласуват хора. И а, там отново бяха гласували да спечели първа награда, който а, а, всъщност. Да, това е от а, кино, Дън, забравих да сменям. значи това съм някъде от тези фигури, което е неяста снимка. Крайно притеснен, разбира се. А това е снимката от, от Джеймисън, което дават, ето, Макбук и това е науката и така нататък, за които някакви хора много ми завидяха, нали? не знам защо, защото все пак това хората бяха гласували. Интересното беше тук, че а, дойде, дойде една жена и каза, нали, че от един много известен, друг престижен фестивал за късометражни филми и каза, а, нали, ще, ще участвате в фестивал. Да викам, да, мен идеята ми е да, да се гледа възможно максимум хора, а не както нали, все пак някои други студенти си укрият, само искат да го показват тук оттам. там. Нали, мен идеята се вижда възможно най-много хора. Ще това е целта в крайна сметка на, на този занаят и подадах документи и те въобще не ме селектираха въобще за участие в фестивала, ме, което ми се стори малко странно, защото аз така не ще да, към, да. Съм беше нужно да ме викат. Но а, така, и дойде момента, вече 2010 година, когато а, лятото ми се обадиха, а, дай да, прибирах се, бях пред, пред входа и ми заведнат от Националния филмов център и казах, че филма е на златна роза. И аз казвам, това много хубаво, аз не съм ви го давал, но пак съм нали, много доволен от този факт. Не, ние го взехме от университета, защото това е за първа година и дебютира тази категория косметражно кино викам прекрасно. И така, отидахме ние вече: това е октомври във Варна, нали, пак ужасно време, дъжд, вятър и така нататък се ми върви явно така. По това време имаше стачка пък. Нали, тогава режисьори стачкуваха заради схемата за финансиране на филми, при което нямаше откриване, нямаше закриване, нямаше церемония, нямаше конференция, нямаше нищо. И аз разбрах, че филма а, е, е спечелил Златна Роза от една-четири такъв, на принтер написано и лепнат там на една стена, съвсем случайно всъщност. А, тогава в журито са били Весела Казакова, Емил Христов и трет човек, чето има, не помня, за съжаление. Те го избраха и аз отивам нали, при хората, които занимават с фестивали и казвам, добре, сега какво, какво, нали, какво правим? И те викаме, биеме се към шистите за София. Нали, това е. Няма закриване, тъй че няма такова нещо. При което... Uh, след известно време аз uh, така подпитах от тук-там, защото все пак нали, нещо за спомен да остане. Свързахме се с в филмов център да дадат нещо, което нали, да, да остовери. Не, че някакъв егоцентризъм и нещо такова, но просто за спомен. И те така направиха ето това нещо, което е а, в, в рамка такова на оризова хартия, едно петирано нещо, което е нали, подпечатано такова. Викам, добре добре, смисъл, каквото не, нещо не съм се надявал нали, повече, но а, това нещо, което ми даваха. И а, в интересната до там, т.е. филм през това време участваше в фестивали в... А, го пусках през интернет, където можеше, където отговаряше нали, да стигна максимална аудитория. Даже имаше в... Пуерто Рико или Коста Рика, сега винаги бъркам едно от двете места, даже беше отишъл а, в Германия и така на други места, а, при което обжето до тогава, нали, въпросът 2010, обжето свърши този фестивален живот на този филм. А, но а, за голямо щастие се още нали, го давам на, на други хора, давам им дивидите и така нататък, защото идеята е все пак да се гледа. А, са не ме питате какви са ми нещата, които правя в момента, защото това е нали, друга тема, защото има нали, дупка от 2010 до 2013, но това е друга тема. Та, въпросът ми е, че, а, ми е, че а, след това а, в има, сега вече може да се види навсякъде в. А, да. Трябва да има, тук трябва, да има, един бланк, който го няма в момента. Значи може да се види в Vimeo, в YouTube и така нататък. Тъй, че благодаря ви много, че ме изслушахте за тази история.